Здравейте всички, аз съм Иво Бест и това е моето първо клипче, в което започваме една нова поредица в сервера на Мистер Дарк. Или как беше, забравих си името. И да, наслаждайте се на играта. И с Мараток сме. И Мараток е тук. Не знам дали ги чувате много хубаво, защото ми е бъгнато всичко. Но ще се наложи да се оправя. Ето го Мартин. Опа. Къде е впитицата, бе? Да. Ето мене, това съм аз. Задъра. О, как го направя? Написах на колонна черта сай. Сей. Да, това беше Danger BG. Добре. О, снежен байон. Още и овце и ендърмена. Аз ще убия овцата тук да взема заемно легло. Марти, колко вълна имаш? 4. Значи аз имам 6. Не, чакай. Колко имам, бе? Да, имам 6. Стига. Аз съм събрал доста дърво. Аз имам 6. Аз пък изобщо нямам дърво, при мен е храната. Добре, и аз имам храна. Значи... Пък имам доста дърво. Не се притесняйте. 25 олки, 28 джумбово. Добре, аз имам също... Чакайте. Дървото! Опа, изтървах си дървото. Значи Мартата ще взема по една карта за нас. Добре. Марти, я направи един крафтинг тейбъл да крафтна, че не мога да намеря. Как се прави? Ще ви покажа. С много сугаркейн. Не. Добре, аз започвам да си правя къщичката. Ето тук ще ми е. О, намерих, слагай крафтинг тейбъл. Стигнах камък. Добре, и тук ще го разкопам. Ето Марто, ето ти карта. Таковайте си го до холма, елате до холма. Елате до мене, или са тъпаи. Чакай, стои с мапа ще намерим. Да, показва ли къде е той? Не. Аз като взех мапа в къде беше? В твоя сервер или в Наиво, ми показваше къде си ти, но не и къде е Иво. Идва зомби до мене, да. Аз ще го убия. Иво? О, да. Да, аз ще тъпам. И ще репортираме Мартата. Махни меча! За какво? Ми не е честно, аз съм си започнал всичко на ново, само брадвичката не е в мене. Той и я, само брадвичката и лък. Добре, 1, 3, 4, 5, 6. Аз съм взел само желязната брадва. Ема заповядай махни и лъка, не ми трябва да купиш. Не мога, просто го хвърля някъде. Аз започна да правя крафтинг тейбъл, чакайте само да направя. Вече имам крафтинг тейбъл, да. Добре, сложи го някъде. Ето аз ще... Да малко за дърво, защото нямам. Ние имаме, аз слагам тук да расте. Имаме 3 стака и няколко си дърво. Ой, как гадно ми лагна. Идва зомби! Мартина, идва зомби. Номер. 2 са. Убий другото, опа. Убий другото. Ще съм на малко. Трябва да го убия да взимам. Дай ми това. Добре, дайте да разширим къщата. Ще направя на гейм мод, за да стане по-бързичко. Копай навътре. Чеки, наричаме той survival. Карай се малко тук за къщичката. Взехме безплатни неща до някъде. Скелетън. Аз ще да убия този скелетън. Аз пък все още да събирам дърво. Добре, това стана хубаво. Чай сложа крафтинг тейбъл е тук. Кътва. Аз ще направя тук пръчки. Ще направя един меч. И ще направя една кирка. Всъщност ще го направя, кирката ще ми е каменна, защото имам камък. И ще започна да копам така мината малко. Ако искаш, може евентуално да вземеш торчо, ама това не е така. Рейс минимапа, сега ще ви покажа какво се вижда наоколо. Това се вижда, чайте я си сетна холма. Къде има? Имаме доста стакове дърво, събрах доста. Waypoint, това ще го махна, remove. Махам го това. Така, remove, add. Тук пиша home. И сега ще го направя някакъв готин цвят. Така. Така.
розово, ма... Айде. Айде. Ето го холм, аз си го виждам. Не знам дали го вижда някой. Аз отивам да светна лампата и до туалетна, ви стойте тук. Ора, аз ще изляза с минимапа и пак ще вляза. Слуша ли се? Какво ще правиш? Ще сложа минимапа и пак ще вляза. Чули? Минимап. Само да сложа минимапа. Да знаеш, че аз след малко сигурно ще ставам. И аз почти 10 часа. Още малко ще поседя. Вече грижи за мята. Коста, пичове, да не си е мислил, че ма нямаше. Така, о, печка, хубаво. Аз ще слагам минимап, слагам аз вече. Добре, аз ще изпека малко тук да направя торч. Аз вече събрах за точно едно. Аз да осветя тук малко, така. Хубаво е да имаме колко са мои повече торчове. Какво осветяваш? Аз ще доправя мината на вътре. Не бе, остай, аз мога да си я направя. Пази се, аз имам торчове. Пази се, бе, Марти. Аз имам и камена, ще започна и отстрани още една. Добре. Направя я през едно купче. Мината е хубаво ли става? Да, хубаво става. Значи изпека още торт за още. Да, знам, скоро става. Скоро става. Добре, значи кажи когато ставаш да приключим епизода. Когато ставам, да. Намерих мина! Да знаете, че... намерих хол. Да знаете, че клиповете може и така да прекъснат по време на докато снимам, така че да не се притеснявате. Ще има и продължения. Аз намерих твоята мина. Браво. Продължил си я нататък, аз ще я продължа. Не, тя тая мина много напред продължава, аз това не го видях. Чай така да се изключа, да знам откъде идвам. Чай ще направя торча още. Тръгва ли ти? Какво? Не му питам, тръгва ли, но... Да, съм с него. Зомби! Здрасти. Айрон! Излизам! Аз излязох от пещерата. Ива, на тебе не може да ти видя таковата. Нищо, waypoint не си го сам. Waypoint-а, твоя не мога да го видя, обаче моя. Добре, направи си. Аз намерих кол много. Делим всичко, дали знаете? Аз намерих айрон 4. Делим. Ще не стигте за... Да си направим първо фермичка, че нямаме много храна. Знам, аз да сетихте да сложите пък една врата, не се сетихте да сложите. Карай се. Аз имам само една тъйки. Ау, лагнах. Да пълня. Аз се гличнах малко. Окей, оправено. Аз ще направя чест. Браво, правете всичко. Епа. Кола е много трудно да Ще си. стигнат ли? Да. Ни... Кабел долу, ако стопи, защото не трябва. Кой го сложи? Аз. Бързо го стопи, Марто, защото има втора врата. Зомби дойде при мене. Някой може да ми направи кирка или... И 24 колко яко. Емо, след малко ще ми дадеш ли малко храна, че... Емо, няма телепортирай до тебе, че... Тук са на бутах. Чакай се. Ай, Емо, побързо. ще дойда при тебе за храна. Няма по-шанс. Емо, може ли храна? Да, влиза честа. Вау, благодаря, аз съм с ябълките. Ябълки. Стана ден. Искам да си направя бисквитка. Ко направи, бе, крипъра за тебе, гръмна!
Вратата е в мене. Ето. Чакай бе сега. О, аз ще направя такова легло. Ей, те спораснали то. Тенкс, аз една минута ще изпека Ерана и ще направим кофа. Нали? Да. Аз ще намеря пясък, аз ще потърся пясък. Не, няма да търся. Не бе! Аре бе, стига с този креатив! Какво само ги това? Да оправя от таковата перифа от... Рибара. Една врата ми не трябва. Иво, ти ли взе желязото? Да. Спри да го взимаш, аз го намерих. Искам XP-то да е за мен. Ние сме пълни с XP, забравих да го махна. Ще ми направите ли една кирка? Трябва да направим кофа за храна си. Ако... Една минута. Взе го. Кофа. Нали? Да. Аз отивам да направя градин. Аз ще направя една... Остана ни един айрон. Ми, пази го. За лопата. Лопатата е мощна. Еми, лопатата си е мощна. Навънка ще има буря. Чух го. Няма откъде да вземем вода, ето и не ще да даде. Ела бе. Дай ми кофата, дай ми кофата. Чай да оправя тук да го замажа и така. Що? Не бе, просто казвам. Отивам да взема водата. Оттам горе. Пускай вода, мързима, сега се качвам догоре. Трябва ли да се качвам догоре? Забравих, че няма да ми. Аз ще отида в мината, трябва да покупая за още айрон. Аз намерих джумп мап. Къде да джумпаме? Вземи... Ти само за джумп мапове. Каза ни... Виж го сега тъп скелет ко направи. Тъпия скелет ма да стреля. Чай да му... Той е скелет. Отивам да го убия. Да не си ма застрелял. Умирай! Да не играем в Hunger Games. Чумацили! Умирай! Ес, убих го. Чай да си видя айтемите, какви съм взел. Дай ми този кабелстоун. Ти видя ли на къде продължава мината, дето си намерил? Хора, вижте какво написа в чата. Какво? Чакай, че умирам. Седнете то и ще видите. Сървърчето цял ден на Майнкрафт си играл. Имаш 10 минути. Зомби в мината! Кил! Къде е тази мина? Дето си го я направи. Дето си го направи. Тя много малка мина. Аз не се греша. Кирка, няма ли едно кабелстоун за кирка? Убият на зомбита. Хора, къде е дърво? У мен е всичко дърво. Аз също имам. Почти. Имам колко Откъде го взе? дървото. От кое дърво? Дето си растем ли? Да. То израснаха много такива. И защо не го засях ти пак? Аз пак го засях. Не си. Засях го да излезе да видиш. Нали го виждам от тук с Optifine? Не трябва го. Явно не си. Къде си взе? Имам достатъчно огради да направим ферми. За ко сега? Зомбита. Някой да ме пази. Аз с меча съм. Аз съм с каменен. Ама ще оправя фермата. Не, ще ме убия. Какво го казваш и така? Наяш са. Още едно идва. Уби го. Тъй. Аз оправям фермата.
знае колко голяма ще е, ама имам само още 2 огради. Светът е запазен, да знаете. Аутосейфинг ли? Да. Аз отивам за вода. Аутсейфинг. Дале. Аз отивам за вода. Да търся. Защо постоянно се спънват зомбита? За Game Mode да направя един нов вид, който мисля, че няма да стане. Свързане с сървъра.